е жизнено важно за здравето на нацията. Но в същото време подчертах, че само с ограничения, извинете, забрани, глоби, ние не можем да излезем от тази криза като пълноценно общество и като устойчива икономика. Задължително е наред с всички тези ограничителни мерки да бъдат в ход и комплекс от мерки, които точно в този тежък момент да подкрепят бизнеса, който вече търпи сериозни загуби, да подкрепят най-засегнатите български граждани, да подкрепят тези, които в момента губят работата си, губят поминък. Това е изключително важна и неотложна също мярка. Виждате, че във всички засегнати държави пакет от такива мерки са в ход. Да, знам, че ресурсите са ограничени. Вчера това дискутирахме с министър-председателя, но трябва да мобилизираме максимално всички възможни начини да се привличат средства от Европейския съюз. Това вече е факт, но не е достатъчно. Призвах също правителството в спешен порядък да преоцени своите финансови инвестиционни приоритети. Ако се налага, някои проекти могат да изчакат. Но здравето, живота, благоденствието на българските граждани, здравето на българския бизнес не може да чака. Затова е много важно да се приоритизира, защото все пак ресурсите са ограничени и затова съм ви поканил какви да са критериите. Предстои оценка какво означава доказано най-засегнатите фирми, най-засегнатите сектори, по какъв критерий това ще се оценява, по какви механизми ще се осъществява тази помощ. Тук трябва бизнеса и държавата да се протегнат ръка, така че да имаме ясни механизми, да имаме ясни приоритети, това да стане по най-добрия и бърз начин. Затова съм ви поканил, защото вие най-добре познавате проблемите, най-добре може да подскажете как точно може тази сложна процедура да бъде осъществена. Затова благодаря още веднъж. Вашият глас, експертен, трябва да бъде чут, трябва да бъде уважен и аз се надявам, че с вашите предложения и с възможностите, които в момента има изпълнителната власт, трябва бързо да стигнем до най-добрия начин, по който държавата трябва да подкрепи бизнеса в труден момент, защото без бизнес после не може да оцелее държавата. Заповядайте. Уважаеми господин президент, благодаря ви за срещата. Световната и европейската икономика бяха в недобро здраве и преди пандемията. И всъщност в много по-голяма степен ще се отрази на икономиката всичко това, което става. И щетите ще бъдат по-голями по икономически причини, включително и за хората, и за здравето им, и живота им, отколкото по медицински. Необходимо е да се предприемат не символични мерки за подкрепа на доходите на хората, които са останали с по-малко работа или без работа в резултат на взетите мерки. Затова критериите, за които вие казахте, са ясни. На тези, които им е забранено да работят и поради това са останали без доходи, трябва да бъдат компенсирани. На тези, които имат рязък спад на продажбите, поради това, че са запушени транспортните коридори, които, между прочим, трябва да се научим как да работят в тези условия. Това е европейски въпрос. Трябва да се осигурят непременно зелени коридори за транспортните превози. За тези, които са с рязък спад на продажбите, също очевидно трябва да бъдат подкрепени доходите на хората, защото те ще намалеят или ще бъдат съкратени. Трябва да ги опазим на работните места. Извинявам се, господин Велев, ако тук може и това да споделите, насажда се едно убеждение в обществото, че само хотели, ресторанти и фризьорски салони страдат от тези ограничения. Според мен това категорично не е така. Структурно важни производства също са засегнати. И аз ще помоля и това да споделите като информация. Благодаря ви за поканата, господин президент. Ще се
се опитам да бъда максимално кратък, за да може да чуете и колегите. Ние не знаем в момента степента на засегнатост на отделните икономически отрасли. Има такива, които потъват спокойно. Има такива, които просто са спряли. Има такива, които работят нормално. И има дори такива, които вече бумово се развиват. Това са доставки, храни, фармации. Там, където има роботизирани системи, аз пък сред наши членове проверих, понеже няма нито работници, нито синдикати, нито те се заразяват работите от коронавирус, работят 24 часа в денонощието. Това, което държавата може да направи и за което аз лично настоявам да имате и вие личен ангажимент. Държавата е известна като най-сигурния, най-надежден платец и точно в този момент смятам, че тя трябва да покаже своята коректност, изплащайки иначе с всички свои задължения по различни оперативни програми и обществени поръчки. Тук са и моите колеги от Строителната камара. Те могат да ви кажат колко забавени разплащания има. Смятам, че точно в този момент е морално и отговорно дори да бъдат минимизирани критериите, да бъдат, така да се каже, либерализирани, но това да не стане административен произвол. Защото прекъсването на тази система на разплащане на практика засяга хиляди семейства. Смятам, че в компетенцията на изпълнителната власт е да трансформира част от оперативните програми, които да бъдат адаптирани към ситуацията, за да бъдат също една тръба, по която да се налее ликвидност в компаниите. И разбира се, може би в това извънредно законодателство може да се помисли и за промени на лимитите за обществените поръчки. Защото това ще осигури, живота на по-малките компании. Благодаря. Господин президент, уважаеми господа и госпожи, аз съм тук в качеството си на представител на КРИБ и на Камерата на строителите в България в частност. За мен е едно от най-важните неща, които трябва да се случат, това, което каза господин Радев, ако има начин да бъде осигурено разплащането на всички дължими и плащания към строителните фирми и към всички фирми в България. Това ще даде глътка въздух, да могат да се справят, особено с предстоящата тежка криза. И както вие казахте, за което много ви благодариме, важно е България след коронавируса, защото предполагам, че се справим рано или късно. Разбира се, би било добре, ако може да бъдат разсрочени някои плащания и подаване на годишни декларации. Може би трябва по някакъв начин да влезем и връзка с банките, да не бъдат прекалено строги при плащането на някои лихви, защото наистина знаем, че нещата ще се отразят по този начин. Разбира се, за нас е ясно, поне като в нашия строителен бранш, че няма как откъщи да работят нашите хора. Ние ще направим всичко, което е възможно, за да запазим техните финансови възможности, така че да могат да преживеят тази криза. Надявам се да бъде малко по-кратичка и дано Господ е с нас. Благодаря ви. Колкото ще издържиме, надявам се, и по-тежки случаи сме имали. Благодаря, господин президент, за възможността да кажем позициите си по тази тежка ситуация. Ясно е, че са необходими съкращаване на сроковете в държавната администрация и по-бързо обслужване. Ясно е, че добре ще се отрази на фирмите на удължаване на сроковете за изпълнение на тяхните задължения в тази ситуация. Сега още в момента не се чувства, но само след месец ще се почувства много сериозно. По документите, които се заверяват в рамките на Търговска палата, е видно, че в момента има много сериозен застой на износа. Затова ние сме осигурили и ще осигурим независимо от ситуацията обслужване на фирмите, защото без документите няма как да се движат стоките. Още от 2014 година сме сертифицирали и регистъра, и документацията, която се издава по електронен път да може да става. Надяваме се фирмите да се възползват по-ефективно от това, да не идват на място.
Независимо от това, ще осигурим обслужване в 28-те области на страната. Много е важно функционирането на транспортните коридори. Без това не може да се отиде по-нататък. За да не повтарям нещата, които другите колеги казаха, ще кажа, че мислим и за това фирмите да използват междувременно знанията, уменията и труда на работниците и служителите. Сега е момента да се използва дистанционно. Това не изисква никакви контакти. Фирмите, всички, които имат стоки за продан, да въведат информацията в продуктовия каталог, който е на разположение от 2 години, но върви бавно работа. Сега е добре да се използва този момент. Това означава излизане на световните електронни пазари и възможност за компенсиране в непродължителни срокове на загубите, които ще претърпят от директната търговия. Спирам тук. Благодаря. Уважаеми господин президент, ключово важно е да се ориентираме къде се намираме в процеса, в кризисен процес сме. Мисля, че едва ли има съмнение, че се намираме в началото. Процесът е двустранен. Едната страна е медицинската, биологическата, заразата, където на база на предходен опит горе-долу имаме репери, маркери, тъй като това не е първия грип, независимо от неговите особености, независимо от паническата обществена реакция глобална. Така че там медицинските лица и специалистите задават определен хоризонт. Той не е къс, този хоризонт. Говорим за месеци, а не за седмици. Но все пак говорим за месеци. По втория въпрос, отражението върху бизнес средата, върху въобще цялата активност в глобален аспект, там, за съжаление, прогнозите са за доста по-дълъг период. Тоест, възстановяването ще бъде по-дълго, а не бих изключил и това, че щетите ще са по-големи в тази сфера. Тъй като ние имаме два организма. Единият е нашия биологически, с когото медицински трябва да се справяме, а другият е социалния организъм. Това е факта, че живеем в общества и така нататък. По конкретната тематика, стандарта ще върви надолу на хората. И ние трябва да се подготвим за това. Въпросът е по какъв начин удара да е най-малък. Тук се чуват в общественото пространство малко арогантни изказвания. Ми няма проблем, съкръщавайте, да отидат на борса, там държавата ще ги поеме. Дали за нашата държава това ще е по-ефтиния вариант и дали ще е дали няма да е далеч по-ефективно и по-ефтино за нас като общество, ако сега на време се окаже помощ и се ограничи процеса на съкръщаване, тъй като ситуацията за нас като работодатели се смени просто за 24 часа. Ние живяхме в ситуация, която със свещ не мога да намериме хора да работят. Всички идвали сме при вас, знаете го. От днеска ситуацията е съвършено друга. Значи, пазара на труда по друг начин. Туризма е спрял. Той е спрял. Там са най-екстрените мерки. Ако сложим и ресторантьорството, говорим за над 16-17% от брутния вътрешен продукт. Спрял, подспрял, имам предвид фул стоп, пълна. А което се говори за организирания туризъм, който в България е огромната част, целият сезон е отишъл. Идеята е, че през май месец, дай Боже всичко да сме наред здравословно, ще се възстанови. Не, това е нулева година. И тук трябва да се помисли за държавата какво може да направи. Социалните осигуровки. По какъв начин може работодателят да плаща социални осигуровки, след като му е казано да няма приходи? Не защото е некадърен, не защото му е лош продукт. Просто него му е затворено начин на източника. Значи там трябва да се появи гъвкавост. Не казвам да не плащаме, да си събориме осигурителната система. Но разсрочване, премахване, знаете, в тази система правилно в нормална ситуация бяха много тежки лихвите, ако не си плащаш на време. В момента не бива да е така. Трябва да има разбиране. И всичката онази помощ, която се оказва в Европейския съюз, за браншовете, които са най-застрашени от съкръщаване, намален работен ден, подкрепа от държавата, за да може да се минат няколко месеца удара, а след това знаем всички, че възстановяването ще е тежко. И последното, което искам да призова, е, тъй като ще пада стандарта на хората в страната и в Европа и навсякъде, нормално е да помислим и за оптимизационни мерки в администрацията на държавата ни.
И ако всички в държавата, и особено тези всички, които в крайна сметка изработват обществения продукт, благодарение на който имаме и администрация, страдат, би следвало същата тежест да почне да поеме и администрацията. И да се съкръщава администрация, и същевременно да се търсят оптимизационни варианти, тъй като това също са част от нашите пари. Аз благодаря за споделеното, но има да се решава важна оптимизационна задача в дефицит от време. Трябва да излизаме. Да, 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 когато излизаме.